Здравейте, скъпи приятели! Ето, че се връщам отново след 6 месеца в чужбина и си купих една торба с храна. Ето, показвам. 54 лева и 62 стотинки. Айде да видим сега какво съм купил за тези парички. Имаме един хляб, верно, не е така бял хляб, а е хляб пълнозърнен с 5 семена. Значи нещо по-така. Един портокалов сок. Както? Коктейлче смес. Десет яйца. О! Естествено, малко трошейка. Триста 42 грама кашкавалче. Така. Това е боб с наденица, верно, готвено. И още нещо последно. Ето го. Орехче със свинско. Верно, две готвени манджи. Ама, ето. Айде чистито. 54 лева. И 62 стотинки може да си купите. Ето това купува.